така, уважаеми зрители, ето че дойде и моментът, в който трябва да връчим голямата награда на победителя. И той е Кирилка Аврамова! Както знаете, голямата награда е лек автомобил с хибридна технология. Ще я връчи представителят на марката за България, господин Димитър Петков. Много съм щастлив, че и тази година имам честта да връча ключовете на този екологичен автомобил. Тук имаме почти нулеви въглеродни емисии и нашата компания е горда, че предаваме на пазара такива автомобили, които са ярка брънка в борба с глобалното затопляне. Честито, госпожа Аврамова! Здравейте, госпожо Аврамова, това са ключовете за новата ви кола. Нещо! Как така не? Така не искате. Това е една чудесна награда, която вие си спечелихте. Кирилка, новата и слагаш по телевизията стига. Знаеш каква е на мотивация тази кола? Много е скъпо. Госпожо Аврамова, защо не желаете наградата? Защото е много скъпо. Точно така, това е скъп автомобил, който е с най-модерните екологични технологии, но е ваша награда и вие получавате напълно безплатно. Ма нищо бе! Как така не я щете? Ей, тъй, знае, много е скъпо. Трябва да плащам за данъци, за страховки, нямам какво си още. Пари от ден, ще карам старата кола. Верно е, че има някои дребни харчове, но все пак. Дребни? Ти знаеш, че аз трябва да дам 3000 лева тук годишно за тази кола, бе. Да, но ще пазите въздуха чист. Ама не сети с твоя чист въздух. Ние с мъж не можем тук доход за един месец 2000 лева да съберем. Как ти ги плащам тия такси сега? Разбирам ви, госпожо, но все пак цяла Европа се бори с замърсяването на въздуха и вие имате уникалната възможност да получите средства в тази борба. Ти си един жокер. Ти знаеш ли, че в Европа за техните новите коли данъците им колко са ниски, а ние тук какви данъци плащаме, аланколу. Ще карам старата кола и нито въздух, нито почва, нито затопляне изобщо не ме интересуват. Не, че не ме интересува, де, ама нямам пари, бе, няма как да плащам. Колко струва тази кола, толкова пари ми дайте. Разбирам ви, госпожо, но съжалявам, но няма как да ви дадем левовата равностойност. Добре, можете ли да продадете от мое име и да ми дадете пари? Разбира се, но след като платите данъците и таксите. Майната, нещо. В такъв случай ще трябва да я дадем на някой друг. На участника с втори резултат. Не, то като е такова положението и аз не искам. Очевидно борбата с климатичните промени в България трудно ще се случи. То с тия невъобразими данъци. Вземете ключа за през хората и после като спрат камерите ми го върнете. Няма да печелите нищо, но да не се излагаме. Охо, нали знам, ще ми я дадеш и после връщане няма, нищо не вземам. И така, уважаеми зрители, приключва тази годишното празнично издание на Коледа Куиз. Очевидно за мнозина от нас економите са скъпо удоволствие и Тия живеем работи ще го говориш на уния от Европа, ма дето налагат правила и стандарти. Дизела ще ми махат. Скъпата екотакса, кой ще плаща? Пожелаваме ви здраве и повече мисъл за природата. До нови срещи!